моя обума наистина сменула на две днес. Сега какво ще правим на татко? Орехотрошачката беше най-хубавото нещо. Може би не трябва да му купуваме предмет. Може би трябва да последваме Котаро и да му купим преживяване. Е, значи това няма да ни трябва повече. Лин, трябва да го върнем или оставаме без пари? А, имаш право. Ще го донеса. Пригответе се, Мирадиса! Почакай, шефе! Това не е моята стока, но знам един приятел, с когото да поговорите.